отчаяно да търсите космически боцман, капитане. Как ти е името, младежа? Викат ми Джон Супер Силвър, капитане. И съм боцман от 50 години. Джон Супер Силвър? Назначавам те за боцман на кораба Испаньола. На вашите услуги, капитане. И така, имаме кораб, капитан, боцман и вилна. Липсва ни само екипаж. Ако ми разрешите да доложа, капитане, ще имаме и екипаж. Виждал съм някъде твоите момчета, боцмане. Но нищо. Момчета, чака ни дълъг и труден рейс.